такъв център на селцето. Те за пет къщи, обаче каква църква са си направили. Ево. Площадчето, две коли могат да минат. Гледам и двете къщи, сбутнати покриви от двете страни. На На милиметри се минава. Явно някой профи като мен бутнал покривите на хорицата. Ама аз не успях да ги бутна. Нищо на връщане. Може и да успея. Пусни усилия.